Здравейте, хора! Днес ще ви покажа моят скайблок, моята оцеляване, който направих миналата седмица, и за една седмица го направих. Ох, късмет. Добре. Тук съм сложил някакви дървени въглища. Чаркол. Тук съм сложил от монстър спаунера и сега ще ви го покажа само да. Тук ми е храната, тук ми са някакви буклуци. Това е тиквата, това е динята. Без да искаме това стъпка. Ето тук си лови риба. Тук ми е леглото. Имам си такова. Фада няма да ходим, но страшно много ми бъгва. Имам си... Как беше... Не знам как да го опиша. Охо, много неща. И като ги обера... Как беше? Как се казваш? Добре. За всичко съм помислил. Тук беше миналият остров, където го бях видял. Само че дървото не знам къде ме отиде. Тук беше. Няма ли тук? У мен е била. Защо съм на геймът? Странно. Левелче. Не знам защо имам такъв левел. Защо съм си включила облаците? Не! Спърклипът и сега ще се върне. И отново се върнахме. Изкарах късмет. Само да си махна облаците. Сега видео settings. Това ли е? Не знам. Да. Виждате. Синичкото. Оле, добре. Беше голям стрес. Само 360. Мале! Само че искам да ви кажа, че ще направя и още един. Ще отидем в монстър спауна. Ще направя една поредица на скайблок. Няма да е сега. Изключил съм си зобитите, защото щяха да ме изедат, когато ви показах в миналото клипче. Те падат от тук. Нещо ми лагва. Не знам на вас дали ви лагва. Да ме и мъничко само. 60 FPS е добре. Фак! Забравих. Добре, какво беше това отдолу? Няма значение. Ще спра на паза, когато си намаля това виждането, пак ще се дойда. Върнахме се, не успях да го направя, но пак ударя някаква вълна. Някакъв метеорит. Как да забравих как да го спра. Това какво е? Не може да се различава се по течението. Това е вода. Какво му стана? Това е вода, това е лава. Звездите са прилични на някакви мухички, деца мърдат. Добре, скоро отминава тази вълна. Само спира. Ето. Стана друга, не знам. Не знам какво стана, но мисля, че това беше добро клипче. Напишете в коментарите
дали вие правите скайблок поредица и ни дайте линк. Наблюдавайте. Добре, пак се върнах. Бях спрял за малко. Виждате, оправи се. Човекът за малко беше замаян. Гледайте. И това беше всичко от мен. Надявам се ви е харесало.